Добре дошли в още един епизод от неразказаните истории на вечните. В днешната история ще станем свидетели на супер скоростта на Макари, най-бързата във вселената, и умният и хитър друид, умеещият да контролира мислите, като двамата си устройват планетарна игра на криеница. Готов или не, друид, ето ме идвам, помислила си Макари, докато лети със супер скорост около света, търсейки друид. Макари знае, че той се крие някъде в отдалечен регион на Средиземно море. Тя попита няколко жители на села дали са виждали друид. Да. Не си. Не. Това е странно, помисли си Макари. Всеки селянин, който попитам, мисли, че е виждал друид. Но тогава бързо си променя мнението. Знам какво да направя, усмихна се Макари, най-бързо мислещата от вечните. Сега най-необикновеното нещо се случи. Макари премества с бърза скорост всички селени в съседното градче, оставяйки първото изцяло празно. Тогава тя енергично започва да се движи напред-назад през градчето, при това толкова бързо, че задминава скоростта на звука, създавайки звукови удари. Знаете ли, че Макари е глуха и не може да чуе супер шумните звуци, но звуковите удари определено афектират друид. Добре, възкликва друид. Намери ме! Ти печелиш, Макари! Ура! Жителите са радостни и Макари супер бързо ги връща обратно вкъщи за едно голямо празненство. Но Макари не може да намери друид никъде. Той е изчезнал отново. Хе-хе-хе! Тя няма да ме намери този път, отсмихва се друид. О, брилянтно! Още една игра! Следващия път в неразказаните истории на вечните ще разберете за Тина и Гилгамеш, двамата най-свирепи бойци сред десетимата вечни герои. Докато те подлагат своите супер сили на изпитание и се бият така, както светът не е виждал досега. Неразказаните истории са вдъхновени от вечните, част от киновселената на Марвел.